И здравейте потребители на YouTube, аз съм Скопля и тук при мен е GoGoFuta Gaming. Йоха. Сега ако ми говориш на английски, Не, ти откъде си? Добре, това е мъта в един много готин... Нова поредица на мъта в един много готин сървър, отдолу ще оставя IP. И вече видяхте, тук има разни светове, в които може да се включите. Аз включвам в дъмото. Чай сега тук, какво трябва да се прави? Ага. Бах ти. Тъпото. Се прави така е. Оу. Тук се кара лодка. Аз не съм много добър в карането на лодка. Но... А ти? Аз преди играх, сега вече не. А превъртал ли си Сан Андреас? Дали съм превъртал GTA-та? Да. Сан Андреас. Ами да, но аз съм. Всеки е превъртал. Да, така в Future Channels може да видите неговия канал. Точно така. Качвам много интересни клипове. Харман Шейк. Ако искате... Аре ти кажи на какво ще снимаш. Какви поредици? Всякакви. Да. Главно снима на MC поредица на... Покемон не знам дали ще правиш поредица, сигурно. Не, това беше само в 3 часа дето. 3 часа вечерта мана. На какво да снимам? Аз не знам даже какво играя там. Бак ти лага в мутата, човек. Когато не снимам, не ми лага. После ще видя твоите настройки на фрап, за да дали са като мой, че на теб не ти лагва. Става ли? Добре. Че може би от настройките ми на фрап са. Няма как да е от компютъра ми. Ай, стига е, много мразя такива с мотора, да ги правя. Така както и неговия канал може да видите в моя профил, така и моя канал може да го видите в неговия профил в Future Channels. Точно така. Може да се събнете, да ми харесате клиповете. Да си харесате Twitter ми, Facebook страницата ми. Така. Че ти на Twitter отговаряш ли там на англичани? Охо, това ще го ми надам много. Аз в Twitter не си влизам, а само е така, споделям там клиповете. Нямам... Само споделям. Това е много гадно. Това не знам. Не успях да го мина. Няма как да го мина. Това е много вече невъзможно почти за мен. Аз съм мавка малко седна. Така, излизаме. Окей. Излизаме и влизаме в друг сървър. Тоест в същия лач ще играем между друго. Хем ще разгледам какви са работите в този сървър, че аз го знам от 5 минути някъде. Ние искаме да играем като гости, напускал сървър в тази стаечка отново. Дай да видим какво е това. Demolition Derby, това май знам какво е. Фън. И аз сега да видим. Това е... не знам какво е. Не. Това е тъпо. И ще поцъкаме малко в... Не. По този сървър, че аз искам да я направя реклама на този сървър. Не знам защо, но гласа ми е много по, така да си кажем, мотирал, отколкото когато снимам. Това и в Skype така ме чуват. Като по-мотирала, когато снимам става съвсем различно. Шутър 1... аз дай си цъкам в фото. Макар че минава дълго време и не ми дреме. Пак тъпия мап. Това е нещо като реклама на този сървър. Знаете, че може да прави по-дълги плове, само казвайте на какво. Ще изпълнявам всякакви поредици, само да не е на някакви тежки игри по 30 гигабайта, че... Ако искате някоя игра, която нали е някаква нова премиера, само ми изпратете... Само ми изпратете линк към играта в Замунда или където е, само да не мога да бутате в някой вирус, че тогава ще ви начукам здравата. И ще сваля тази игра, ще снимам поредица на нея, ако ми хареса. Защото не само на вас трябва да хареса, трябва на мен да хареса, за да мога следователно да знам за какво става въпрос в тази игра и да снимам.
вече ама това си е модната GTA с различни сървъри, в които има препятствия, понякога има състезания, както в GTA с CJ се състезаваш в различни състезания, например срещу тоя как му беше името забравих как му беше името на ония там с дето сестрата на CJ му беше гаче. Сета и мога да ви кажа след малко. Сизър беше. Ето, казах го, Сизър. Та може да посетите страницата ми във Facebook, тя още не е изцяло оборудвана. Но скоро ще бъде изцяло оборудвана, там ще споделям клиповете и... О, това има бая оценка. Там ще споделям клиповете и следователно вие ще можете да ви харесвате и да следите всичко важно около мен във Facebook страницата, нали, както казвам всичко важно около мен. О, добре, това беше! Мамка му е! Как се излагам? Goldflame изчезна, т.е. Gold of Atala Gaming, преди регистрацията му беше Goldflame, тогава той правеше клипове само за English game players и English members of YouTube. Така, сега на къде отиваме тук? Мисля, че... На къде? Ооо! Май се досетих, я чая малко си. Ого, аз успях да го скоча. Ага, ай сега тръгваме. Какво? Добре, тук се преебах много жестоко и ще си плата. Не си платих, добре. Ооо, сетих се каква им беше грешката. Сега ще отидем там пак да вземем нито пас се засилим. Тихо, по-полека. Между другото не знам какво ми става, винаги кога снимам съм много зле на мъта. И това не е лъжа. Ето, точно трябваше да направим. Аз тия мапа не съм ги играл, както казах. Обаче това нямаше как да го направя. Не успях просто. Не знам, мисля с хронометър да кажа колко, нали, ми остава клипа и... Защото... Сега, като искам да е много малко, поставя те малко, миналия ми клип беше едва 7 минути. Сега искам да стане повече, но пък за тази работа. Какво стана тук? Добре. Туризмо взехме. Сега само да някой ни финишира, че... Мамо! Това беше изненада. Чай, трябва да се засилим. Турбото ми обаче свърши. Мамо, нитровото ми простете. Той има тук още. Ига, си кефа. Какво правим сега тук? Какво правим тук, ако мога да ми обясниш? Казвайте ми дали ме чувате както трябва, защото това е много важно за мен. Да ме чуете както трябва. Стой, добре. Да знаете, много се боря за келове на Dota 2, защото много искам да ви покажа играта Dota 2. И ако някой ми подари 2 или 3 кея, бих го раздал. Единия да го дам на приятел, ако например с 3 кея. За Dota 2, ето, смениха мапа. Ще изиграем още 2 мапа, те минават и без това по дълго време и ще свършваме. Ще зачитам вече на хронометър колко време сняма, защото това е просто супер изтощително направо. Какво стана тук сега? Взехме ли? Нито, взехме го. Внимавай! Само нитрото ми ще свърши, така си мисля. Добре, направихме един скок. Имаме нитро и за втори. То няма да има втори. Може само да скочим. Добре, няма да станем последни, това е със сигурност. За което аз съм доволен. Супер, пак такива. Не помня как се казва сървъра. Ще ви кажа скоро.
Голдфлейм отново някъде изчезна. Оу, то мап го играх до преди малко и забравих това. Какво стана, бе? Да. Бах ти. Майко, това беше баси каскадата. Ама се излагам като куче в този епизод. Излагам се като куче. Това най-вероятно ще бъде и заглавието на този клип, защото наистина се излагам като куче. Да, и пишете в коментарите, ако искате, и ако гледате целият клип, само да ви кажа, пишете в коментарите, ако искате заглавието на клиповете да е на различни фрази от клипа. Тоест, знам, че така правят някои геймери, като The Immortal, PewDiePie, любимия ми, както знаете. Така, след това ще изиграем още един мап. И не знам дали този клип ще бъде качен днес, аз си казах, че ще качвам колко клипа беше. По един клип на ден. По един клип на ден казах, че ще качвам всяка смена таска, през лятото повече. Но ако изобщо се задържа в YouTube през лятото, защото доста се забавях. Уоу, тук успяхме да се спасим по някакъв какъвто и да е този. Добре, обаче ще се блъскаме като куче, докато не умрем тук. Какво правим сега тук? О, мага, се забих. Става тук, аз ще слядам другите. Аз тия мапове изобщо не ги знае. Другия епизод сигурно пак ще е в този сервер. Да, кръвта ми е наполовина, както виждате. Защото много ме кефи този сервер. Просто... О, моторчета е баси кефа. О, мага, бе. Успяхме. Добре, тук мисля, че вече мога да се ориентирам. Хващаме натам. Аре, бе, омага! Чакай. Скочихме го! Не! Докато се смени мап ще играем сега, защото просто... Не! То сега ще напусни по-назад, за което съм доволен. Сега тук на по-лека скорост, защото искам да се засиля там. Не знам защо се чувам тихо отново, казвам в клиповете. Може би това е от вградения ми микрофон дефактно. Който е за лаптопа, разбира се. Аз лаптоп си имам и съвсем нормално е да имам вграден микро. Бах ти... По-полека. Ах, майка ти! Бати! Дългата работа. Къде отиде то е? Голдфлейм. Голкофата го няма никъде. Добре, искам да се кача леко догоре. Просто тия мапове са малко гаднички, има трудни изпитания. О, не назадна, бе. Айде! Не успяхме. Не знам, скука в този епизод отново. Голдфлейм беше за малко. Тук посетете профилите на Голдфлейм и другия, който ми е в Feature Channel, с другия клип ще му го покажа и може той да бъде в клипа. И това беше за този клип. Надявам се той да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте плюсче коментарче и също така може да се абонирате за моя профил, ако ви харесват двата клипа, които съм качил. И чао!